ЦСКА гостува на Лаута в съботния следобед. Матч, който открива и за червените, и за смърфовете вторият полусезон от редовния етап на първенството. ЦСКА до този момент не можа да победи в няколко важни гостувания, а именно двобоите на Коматево срещу Ботев, в Разград срещу Лудогорец, миналата седмица в Стара Загора срещу Бароя, не можа да вземе и вечното дерби срещу Лески. Сега този матч се явява нещо наистина като последен шанс Несторе Елместро да убеди, че заслужава да води отбор като ЦСКА. Бих препоръчал двойката в този случай, но все си мисля, че и мен лично ЦСКА не е убедил, че е готов за сигурна победа. Двата тима се класираха за четвъртфиналите за купата, с което изпълниха мисията си от средата на седмицата и сега вече могат да погледнат по-смело към двубоя помежду им. Локомотив е в не лоша форма, влезе и се настани в топ 6. Нещо, което, пак повтарям, трудно може да кажем за армейците. За това предлагам опция над 2 гола и половина. В тези споменати 4 двубоя ЦСКА все още не е имал матч, в който да има над 2 гола и половина общо и за двата тима. Коефициентът на този етап е 2.05, около 2.05, нещо от този сорт, мисля, че си заслужава да се пробва, ако ще ти чисто статистически, на база на факта, че червените до сега все още нямат такъв отбор с такъв матч с водещ тим.